Протестиращи от транспортния бранш поискаха оставката на министър Николай Събев. Хасковски полицаи излязоха на протест. Хасковската езикова гимназия с приз Предприемчиво училище на България. Добър вечер на 3 юни. Вие сте с новините на ЕТВ. С искане на оставката на министър на транспорта Николай Събев, протестиращи от бранша блокираха границата с Турция. Хората поискаха среща с ресорния министър и вземане на спешни мерки за справяне с проблема с опашките от тирове на граничния пункт. Недоволството на превозвачите ескалира след като беше затворена частната лаборатория на границата и Държавната агенция по безопасност на храните пое фитосанитарния контрол. Това доведе до огромни опашки на пункта от турска страна. Ние нямаме нищо против. Нека да е държавно, нека, но това не се прави по този начин. Трябваше да изградят държавната лаборатория, тогава да изземат функциите. Докато държавната лаборатория печелила 5000 лева на час, то загубите на работещите в бранша възлизали на 70 000 евро. Какво означава да отива до София към пробите? Колко време трябва да чакат тия шофьори? Знаете ли колко стока се разваля вътре в тия камиони? 5 дена да чакаме, иначе има над 7000 камиона, разбирате ли? Вчера беше професионалния празник на шофьорите, а те са там и бедстват. Докато протестиращите чакаха транспортния министър, той се срещна с представители на турската държава. Събев заяви, че е поел ангажимент, че от българска страна ще се увеличи капацитета на преминаващите камиони до 2000 на Капитан Андреево и до 1000 на Лесово. В момента има етапа от 3500 камиона на турската част. И разбира се, ежедневно пристигат 1300-1500 камиона. Идеята е в един прозорец от една седмица с такъв по-висок капацитет на преминаване да можем да оберем тази вълна и след това да мине в регулярна скорост на преминаване. Предвижда се, освен София, до 4-5 месеца държавна лаборатория да бъде отворена и на границата. Имаме вече договорка с агенция Митници, да инсталираме лабораторията тук. И тя ще може да обработва всички камиони, значително увеличение трафик за по-малко от час. Протестиращите превозвачи обаче останаха разочаровани, защото министър Събев не се срещна и с тях. Затова, ако скоро няма промяна на пункта, отново ще искат оставката му. Хасковски полицаи излязоха на протест. Причина за недоволството са ниските заплати и липсата на комуникация с ръководството на Министерството на вътрешните работи. По време на обедната си почивка полицаи се събраха на мирен протест пред Хасковското районно управление. Излизаме в подкрепа на всички служители, които в момента са навънка на улицата. Основно искането за увеличение на заплатите, което в декември месец не беше отрязано и никакви реформи не стават. Мери всичко става на парче. Друга причина за недоволството е липсата на комуникация с ръководството на Министерството на вътрешните работи, добавиха още служителите на реда. От вас научаваме какво ще става в Мери, не от самото ръководство. И всички реформи са на парче. Пожарната в момента не знае дали ще излизат от Мери, дали няма да излизат. Полицаите не вярват на обещанията на министър на финансите за увеличение на заплатите с 20%. И миналия път така казах. И не ги увеличих. Няма заложен. 25 минимум поне. На тези цени, които са по магазини, по горива, нашите заплати сигурно са най-низките в страната вече. Служители на пожарната безопасност в Хасково също излязоха на символичен протест в подкрепа на своите колеги. И служителите на МВР в Кърджали излязоха на протест, за да поискат по-високи заплати и подобряване условията на труд. Сред протестиращите имаше представители на полицията, пожарната, гражданска защита и надзиратели. Точно в 12 часа служители в системата на МВР излязоха пред сградата на областната дирекция на полицията в Кърджали, за да изразят недоволството си. Исканията им отново са свързани с повишение на трудовите възнаграждения. 4 години са променили заплатите в сектора. Нашата заплата основната е на започва стажант е 800 лева. На действащ като нас е 1200 лева основната заплата в сектора наша. Колко искате като увеличение? Не може да кажем колко процента спрямо инфлацията. Искането ни е за 25%. Това тръгна още от
проценти, които ги увеличиха с 30 на други структури, където ни бяхме забрани във връзка с COVID-а. Сега също тази година има увеличение на някои държавни структури, ни пак бяхме забравени. Протестиращите настояват също и за подобряване условията на труд. Съгласно европейските стандарти се подобрят условията да се осигури на всички задържани лица достъп до топла вода, там 4 квадрата площ, която им се полага на надзорно-охранителния състав да се осигурят помещения за почивка. Служителите на МВР изискват реформите, които предстоят да бъдат ясни и извършени след задълбочен анализ. Извеждане на някои служби, като пожарната, като КАТ, български документи самоличност, изваждане от, в отделни агенции или примерно един европейски номер 112, без да има извършен задълбочен анализ. Как ще стане това? Не е ясно как ще стане. Ако исканията им не бъдат чути, недоволството ще прерасне в национален протест на 12 юни. Близо 45 000 стоки с лого на защитени търговски марки иззеха на капитан Андреево. Образувана е полицейска преписка в районното управление в Свиленград. На 1 юни по обяд на платно вход за товарни автомобили от Турция за България е проверен хладилен камион с ремарке с турска регистрация, шофиран от 38 годишен. Колата е отбита за щателна митническа проверка. При разпломбиране на товарното помещение са констатирани 156 денкове и кашони, в които са намерени 44 482 текстилни артикула с надписи и лого на запазени търговски марки. Нарушаващите правата на интелектуалната собственост стоки са иззети с разписка. Образувана е полицейска преписка в районно управление Свиленград с оглед на данни за извършено престъпление. Работата по случая продължава. Автоинструкторите в Кърджали повишиха цените на шофьорските курсове. Увеличението е с около 30%. Една от основните причини е ръстът на горивата. Шофьорските курсове в Кърджали вече са на цена от 900 лева. В сравнение с миналата година повишението за категория Б е с близо 200 лева. Като причина автоинструкторите изтъкват високите цени на горивата и наложените административни тежести на школите. 1,70 беше преди година и половина, сега е 3,30-3,20 някъде. Първо горивата, след това и излишните разходи. Там при нас се изисква и допълнителни разходи там за технически секретар, офиси. Това можеше да се поправи, поне 2-3 фирми да могат да ползват един офис или кабинет, или пък един технически сътрудник. Всеки сам се работи, излишни разходи кара да правим. Отлив на курсисти има, но той не е заради цените, твърдят инструкторите. Отлива идва повече от това, че от чужбина идваха тук да изкарат курсове, обаче на тях не им приема документи да им издават. Иначе курсове могат да карат, обаче трябва да имат оценка от 6 месеца. Пък няма, не отговарят на тези условия и те се отказват. В същото време автоинструкторите имат забележки към състоянието на уличната мрежа и маркировката в града, което се отразява на работата им. Другите проблеми за нас специално Кърджали е към кмета на града. Зарад пътищата, зарад маркировките, зарад лошата организация на движението. За сега не е взето решение колко дълго ще се запази цената от 900 лева за шофьорски курс, ако цените на горивата продължат да растат. Въпреки обещанията на Пътната агенция за ремонти на над 100 км пътища в Смолянска област през тази година, строителни дейности още не са започнали. Областният управител Емил Хумчев изрази разочарованието си от лошата комуникация с агенцията. Той продължава да настоява ремонтите да започнат час по-скоро. Отсечката от главния път Смолян-Девин между селата Стойките и Широка Лъка става все по-опасна за движение. Подкопаните при бедствието през декември участъци продължават да се разширяват и през тях се преминават двупосочно в едната лента. Този път и много други, които очакват своето решение, те са подарени в Агенция Пътна инфраструктура като задание, но няма да скрия, че комуникацията с тях е абсолютно лоша. Не искат да ни чуят или не искат да ни разберат. Работа не е започнала по никой от предвидените за текущ ремонт отсечки. Малко съм притеснен относно тази ситуация. Вчера водих разговори с директора на Агенция Пътна инфраструктура и му казах, че още така повече не може да продължава.
И ако се стигне до там и тези да бъдат отхвърлени, вече ще... не знам какво да направим. Може би трябва да дигнем областта на протести и нещо да се прави, за да ни чуят. Според Хумчев, строителните дейности трябва да започнат от понеделник, за да приключат до началото на зимата. А проливните дъждове от последната седмица добавиха нови пътни участъци, които се нуждаят от спешно укрепване. Имаме много труден път и разрушен път в община Борино. За там също настояваме за финансиране. Посока Буйново и редица още такива. Преди Тешево, републиканска, общинска пътна инфраструктура. И нашето настояване ще бъде да това лято това нещо се реши, защото има огромна нетърпимост у хората. У мен също. От всички разрушени при бедствието пътища, ремонт започна само на пътя за Триград, след протести на местното население. От една година колективът на основното училище в Смилян има своето най-младо попълнение. Вили Паликарова оставя големия град, за да стане преподавател по български език и литература в местното училище. Какво е накарало младия педагог да се върне на село, разказват кореспондентите ни. Вили Паликарова завършва с отличие българска филология в Софийския университет. Известно време работи в големия град, но миналата година се връща в Смилян, за да стане учител по български език и литература в малкото училище. Беше ми омръзнало да живея в големия град. Предпочетох природата, свежия въздух, спокойствието. Тук се работи много по-спокойно, много по-приятно. А разбира се, пътуването. Не пътуваме по 2 часа до работа. Вили е много удовлетворена от работата си и се гордее с постиженията на своите ученици. Тук децата са изключително възпитани, изключително уважителни. Начинът, по който те се отнасят към нас, ни помага да им помагаме ние съответно. Изключително са трудолюбиви, изключително много се стараят. Ученици на Вили Паликарова печелят първи места на Олимпиадата по български език и литература. Това дава основание на учителския колектив да предложи младия педагог за годишната награда на община Смолян. Моята награда е вследствие на техните успехи. Много се гордея с тях, защото те положиха много усилия, много старания, показаха отлични знания. Да си учител на село означава преди всичко любов и отдаденост, обобщава Вили Паликарова. Расте интереса към експозициите в Хасковския музей. 810 души са преминали през културната институция за миналия месец. Най-голям дял на посетителите е този на учениците. Растът, който отчита Хасковския музей, е в пъти повече в сравнение с предходните две пандемични години. Същевременно посетителите са по-малко спрямо 2019 година, преди появата на COVID-19. През последния месец май започва постепенно да се връща посещаемостта в музея. Тя, разбира се, не е тази, която беше преди пандемичните години, примерно 2018-2019 година, но се наблюдава един благоприятен ръст и надявам се той да се запази и през следващите месеци. Например, за месец май общата посещаемост на експозициите на Регионалния исторически музей и етнографската експозиция в Паскалева къща са 810 души. Най-големият дял от посетители е на учениците. Половината от тях опознали артефакти с помощта на играта търсачи на съкровища в музея. По-високата посещаемост се дължи на това, че и през миналия месец имахме една интересна временна гостуваща изложба. Тук в нашия музей беше Сабята на Христо Ботев, както и една изложба, посветена на живота и на делото на Христо Ботев. И действително предизвика много голям интерес. Около 359 души я посетиха в рамките на 6 работни дни, което прави почти 60 посетители на ден. И това означава, че е една от най-посещаваните временни експозиции през последното десетилетие на Хасковския музей. Юни също се очертава да бъде наситен с посещения. Само през първия ден от месеца експозициите били разгледани от почти 100 ученици. Вече има и 120 записани търсачи на съкровища. Наградиха Хасковската езикова гимназия с приза Предприемчиво училище на България. Конкурсът е на международната организация Junior Achievement. Отличието е било връчено заместник-министърът на образованието и науката Мариета Георгиева. След като тази година езикова гимназия професор доктор Асен Златаров влезе в престижната класация на 35-те най-иновативни училища в Европа,
Вчера, като естествено продължение, учебното заведение получи още един приз, присъден от международната организация Junior Achievement. Специалният знак «Предприемчиво училище на Република България за 2021-2022 година» се присъжда на Езикова гимназия професор доктор Асен Златаров, град Хасково. Аплодисменти и честити! Заедно с дейностите, които провеждаме с децата и инициативите, в които участваме, съвместните дейности с Junior Achievement България, допринесоха именно за изграждането на тази предприемаческа култура и спечелването на тази награда вече втора година, която е изключителен приоритет за нас. Наградата бе връчена от заместник-министърът на образованието и науката Мариета Георгиева. За да се стигне до нея, училището е направило пълен списък с всички инициативи и постижения на учениците в продължение на една година. Ние забелязваме през годините, че винаги има учебни компании на финал, които идват от езиковата гимназия, и това естествено се дължи на нашата работа, но и на невероятната работа на госпожа Дарина Влайкова от гимназията, която подкрепя учениците си наистина да мислят в иновативни приложни посоки. Миналата година нашите отбори участваха в международен проект, отново иницииран от Junior Achievement между няколко европейски държави, където имаше състезателен характер. На края на този проект и ние спечелихме третото място. Освен престиж, иновативните инициативи в училището носят и практически ползи. Идеите на учениците се превръщат в реални планове за бизнес начинание. Това е основата на обучението по предприемачество. А нашите ученици са толкова заинтригувани от това обучение, защото той им предоставя инструменти, чрез които те да могат да изградят свои бизнес планове за реализация на своите идеи, не само в областта на икономиката, но и в областта на социалното предприемачество, защото и много социални идеи те реализират. Всички национални призьори ще участват в най-големия фестивал, посветен на предприемачеството в Европа Gen E. Той ще се проведе в края на месец юли в Естония, а победителят ще грамне приза «Учебна компания на Европа». Мария Магдалена Кирева донесе първи медал за България при жените на Европейското първенство по вдигане на тежести. Хасковликата се класира на второ място в движението изхвърляне. В изтласкването Кирева бе четвърта. Българската състезателка завърши на четвърто място и в двубоя. България продължава да печели медали на Европейското първенство по вдигане на тежести за мъже и жени в албанската столица Тирана. Сред медалистите се нареди и хасковликата Мария Магдалена Кирева. В категория до 76 кг възпитаничката на местната школа се класира на второ място в движението изхвърляне. Кирева записа три успешни опита на 100, 120, 104 кг. В изтласкването обаче националната ни състезателка направи само един добър опит на 115 кг, след което не успя на 117 и на 118 кг. Това е нареди на четвърто място в двубоя с 219 кг. Такива бяха по-интересните новини от деня. Следете ни на нашия сайт etv.bg. От нас хубава вечер и приятни почивни дни! Thank you.